Здравейте, уважаеми зрители и читатели на Подбалкански новинар. Започва нашето предизборно студио за местни избори 2023 година. Наш гост е лидерът на БСП Сопот Станислав Стоенчев. Той е лидерът, както знаете, на БСП Сопот, но този път около него се консолидираха много партии и коалиции. Добре дошъл, господин Стоенчев. Здравейте на вас и на вашите зрители, госпожо Гесхова. Благодаря ви за поканата. Кажете ни първо и нека да обявим на зрителите кой стои зад вас и зад вашата кандидатура. Първо искам да благодаря на целия екип, на всички хора, които се включиха в тези неуморни разговори по сформиране на тази местна коалиция, както казахте и вие. Значи, това са политическа партия Български възход, политическа партия ДПС, политическа партия Движение България на гражданите, плюс ПП ДБ, които ще участват с отделна листа, но без кандидат и ще подкрепят съответно кандидатурата на местната коалиция в мое лице. И БСП, разбира се. И БСП, разбира се, за България. Не ги казах, защото вие в анонса, нали, казахте, че все пак съм и председател на Българската социалистическа партия в Сопот. Разбирам. Господин Стоенчев, кажете ни няколко думи за хората, които са в листата ви. Всъщност, за вие имате две листи зад гърба си. Точно така, имам две листи, пълни листи от 17 човека, всички са експерти в съответните си области, има много хора с опит административен, има хора, които са работили и преди това са били в част от администрацията, има и такива хора, които са били действащи общински съветници и все още са действащи съветници. Господин Стоенчев, един така доста банален въпрос, но аз искам да ви го задам, защото държа да бъда чут от всички хора. Защо искате да станете кмет на община Сопот и какво искате да бъде променено в този красив подбалкански град и в село Анево, разбира се? Аз и екипа, който застана зад мен, сме хората, които обичаме община Сопот. И искаме тя да се развива и той да стане още по-красив, защото последните 8 години не се случва нищо и за това... Не, случват се скандали. Веднага мога да ви оборя. Да, освен скандалите, не се случва абсолютно нищо като промяна на инфраструктура, като участие в европейски проекти, които ще бъдат едни от основните ни цели за развитието, ако се случат нещата на 29 октомври. Ние сме вече част от ръководството на община Сопот. Какви са стълбовете, по които ще работите? Най-общо ми нахвърлете насоките. Ами на първо място ще бъде, както ви казах, участие по европейски проекти. За 8 години участие в един или в два, максимума е 3. Това трябва да приключи, трябва да започне отново да се участва както до 2015 година, защото активно се участваше до 2015 година. Втория стълб е промяна на инфраструктурата, довършване на така важния третия етап от водния цикъл, защото знаете, че първия и втория мина съответно с създаването на пречиствателна станция, с подмяна на чистата и мръсната вода. Сега предстои и третия етап, който е за водопровода, който влиза де-факто чиста вода в него. Другото нещо, което трябва да направим, е да възстановим разговорите и взаимоотношенията си с всички съседни общини, тъй като към момента те куцат. С всички големи предприятия, които са на територията на нашата община. Спиране на даване на хората на часа и над 600 човека са вече. Кажете ми за това, че си, защото при мен продължават вървят оплаквания. Тоест, нека пак да кажем, заради това, че са високи данъците, някои хора в Сопот не са ги платили и биват дадени на часи и сумата, дължимата се увеличава многократно. Така, има два типа от хората, които са дадени на часа, и някои хора са в чужбина и не си заплащат данъците, но те са не кой знае какви големи суми, а в последствие плащат суми, които са непосилни за тях след таксите и разноските, което часа им дава. Тоест, ако човек дължи 300 лева данък, да. Данъка може да стане 1000 лева 1000... с часи, да речем. Да. Става над 1000 лева с часи. Друго нещо, което трябва... Ще бъде част от... Само момент, извинявайте, колко души от община Сопот са дадени на такова ЧСИ? Казах ви около 600. Да, около 600. Това е официална информация след мое питане. Другото, което е, трябва да се направи данъците да бъдат поносими за гражданите. Или услугата да бъде равна на
цената, която услугата да се осъвремени, да се намалят малко, има възможност как да се случи това нещо, защото в момента има и доста фирми, които напускат територията на община Сопот, защото им е по-ефтино в другите общини да си ползват МПС-тата, съответно и другите превозни средства, които притежават. Това ли са на първо време ангажиментите, които поемате пред съгражданите си? На първо време да. Разбира се, няма сега да издам всичко, тъй като сега още сме в началото на предизборната кампания, но при срещите си с абсолютно всички хора в кварталите, ние ще обясним основните ни приоритети. Има един голям проблем, който сегашното ръководство замита някакси зад вратата, но той е най-големия проблем на всички жители на община Сопот. И на село Аниво, и на град Сопот. Това е дупката, която е според мен е повече даже от 2 милиона и 900 хиляди. Говорите за ремонта на центъра на Сопот? Не само. Дупката е дупката в бюджета. Защото за първи път в историята на българска община се входира бюджет, който не е равнен. Знаете, че държавният бюджет има право да бъде неравнен, но общинския трябва да бъде равнен и ние в Сопот имаме 3 милиона и 100 хиляди лева заеми и 2 милиона и 900 хиляди дупка, която не може да равни бюджета и предстоят комисии в следващите дни, даже в дните на предизборната кампания. Тук е момента да поканя и нашите съграждани да участват активно в тези комисии, не после да казват, че общинските съветници са виновни, а да дойдат да видят общинското ръководство в какво състояние оставя тази хубава, иначе българска община. А вие имате ли, не идея, по-скоро бих казала, имате ли възможност да решите тези проблеми? Знаете ли как и откъде да запълните тази дупка и да върнете тези борчове? Защото за една малка община като Сопот това са доста сериозни суми пари. Да, имам идея. Това е всъщност още един път искам да благодаря за широката подкрепа, тъй като някои от партиите са управляващи и те ще бъдат изцяло ангажирани с проблемите на Сопот и разрешаването на не само на тази дупка, а и участието в европейски проекти с участието на държавата и с участието на тези партии, които са в управлението. Разбира се, и аз, въпреки че сме опозиционна партия, ръководството на нашата партия също ще помага с каквото може и с контактите, каквито може, имаме, екипа ни е готов на 100% да се справи с всякакъв вид проблеми, но първия проблем е решаването на дупката. Ще ви бъде трудно, нали знаете? То, ако е лесно, няма да е интересно, са казали хората. Ние като партийна организация сме се справили с доста по-тежки катаклизми, случващи се в нея. Спомняте си ръководството, от коя политическа партия беше. Затова малко по малко, стъпка по стъпка, всичко е планирано и всичко ще бъде в интерес на хората. Благодаря ви за това интервю. Ще ви поканим отново, за да споделяте и да казвате как се развива предизборната кампания, как приемат хората кандидатурата ви. Успех ви желая. Аз също ви благодаря за поканата още веднъж и се надявам нашите съграждани да ме подкрепят, защото трябва да върнем нормалността в община Сопот.